Lasca, bate, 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 bate. Otur početi sad. Raspigao. Koliko vremena se? Няма толкова добра, аз съм 40. Не знам си колко. Отгледам знам. Аз съм синя. Ти ме караш. Ако стане? Бате, дайте си газ. Дайте си газ. Не се пуска, смота. Бе. Аз стоя по направя. Стоп ти сега. Айде, казал, видя. Ай. Вижда Педро. Дай газ. Айде, малко напред. Малко. Аре. Кой? Малко е тихо, видя. Аре, бе. Ето, аре, да си влезе. Юпи! Юху! О, не. Както виж къде си? Не буду. О, да, вижда. Така го служи. Къде да съм? Да, те първате. Къде, бе? Айде, качем, аз бате. Аз шапки. Как се познава, бе? О, го. Има педалче. Батето! Бате! Лама дръпни. Леле. Ама ще спомниш как беше много, човек. Там поне се много. Братка! Не. Братка! Бате! Аз ще спушна. Аз ще спускам тук, бати. А, казах, човек, виж бе! Казах! Ще останеш там. Момент толкова ми става стои. Заебите с детски работа. Къде? Дай да пани това.